Здравейте, приятели, как сте и добре дошли в моя канал. Аз съм Стас и искам да ви кажа, че купата на Coca-Cola 2017 продължава. След едно уникално събитие във Враца беше много яко и супер интересно. Уникални мачове както на виртуалния терен, така и на истинския. И този уикенд ще бъдем в още два града. Събота 29 април ще бъдем в Бургас, а в неделя 30 април ще бъдем в Стара Загора. В момента, разбира се, може да видите адресите на вашите екрани. Първо 29 април Бургас, спортен център Изгрев, а на 30 април Стара Загора ще бъдем на стадион Берое, изкуствен терен. Отново записванията за FIFA 17 турнира ще започват в 10 часа, така че моят съвет е елате малко по-рано. Победителите от двата града ще се класират за финалите в Русе, където ще мерят сили с най-добрите играчи в България. И не забравяйте, че големият победител, шампионът на България, този, който завърши на първо място в Русе, ще спечели и голямата награда, която е пътуване до Германия, Кьон, за най-якото гейминг събитие Gamescom. Тарям, записванията за турнирите по FIFA 17 и в Бургас, и в Стара Загора започват в 10 часа, но моят съвет е да дойдете малко по-рано, за да сте сигурни, че ще можете да се запишете. Вече знаете датите, знаете адресите, очаквам ви.